Здравейте, ютубъри или вибоксери или каквото е там, където ще качвам този клип, потретвам, почетвам или попетвам, както и да е. Аз съм Kai22, до мен тук в скайпа е Dalati5. Тъпата ми къща няма да я показвам, ама пак ще я покажа. Значи тук ми е киносалона, където въобще не мяза на кино, ама пак. Дори угаснал по дяволите. Това е излагация. Аре кажи нещо е фолта, Dalati5. Гледай сега, брица ми се нещо. Как може да угасне това излагация? Оправи го. Ти сам каза излагация. Излагация е. Това не мяза на нищо. Това ми беше втория етаж, тук разни работи, често тя си ги отварям, както и да е. Сега отивам в Creative Home, където ще ви покажа най-просто нещо. Този епизод ще се получи само, ще ви кажа, че е много тъп. Затова като го кача с Dalati5, т.е. само мене и може би участи Dalati5, молим да дадете някакъв съвет или някаква идея какво да прави следващия епизод, ако има следващия. Мене ми трябва идея. На теб не ти трябва, защото не снимаш. Само направи една реклама на знака, защото... Дори да снимах. Добре, само направи една реклама на знака, значи знака е върха. Това беше. Знака ще ми благодари. Както и да е, сега ще ви покажа тая ракета за хора. Първо само ще ми видите скина какъв е мощен. На Dalati5 е по-мощен, но както и да е. На Барак Обама. Това не е скина ми на Барак Обама, само ви кажа. Това е нещо за ракета. И ето, че трябва да го правите само на креатив, защото иначе не мязаха. Значи правите 3 дупки на 2, на 3, така, тук посред слагате вода и около по него го запълвате само с TNT. И нали стъпвате върху нея и гърми. И това е. Значи, пак го моля, ако сете за нещо, някакви епизоди или други работи, където ще е по-интересно, всеки случай, моля ви, таковайте. Коментирайте. Значи, и пак да потвърдим, Dalati5 този скин не ми е на Барак Обама. Умекнал палец там да не се обажда. Така. Също забрах да ви кажа. На Барак Обама е. Не на Барак Обама. Умекнал палец такъв. Значи... Още не ти хрумна. Защото всеки ден ти умекал палец в училище. Значи, може да направя още една реклама. Защо? Що си мислиш така? Защото винаги ти умеква палеца в училище. Ай сега да има прекъсна да се изкажа. Значи, правя една реклама на Стас 123, значи напишете в YouTube Станислав Начев и гледайте клипчета на Стас 123, където горе-долу са интересни. Направете най-много коментари на клипчета, където е Станислав с килерника, мисля, че беше с 500 и нещо. Както и да е. Така. Всъщност... Наговори ли се най-накрая? Не съм се наговорил. Всъщност Станислав ми плати, не ми плати, ма помоли да го кажа това нещо, защото е отчаян. Те не го познават. Защото те ще се запознаят. Защото е отчаян и ма моли, защото никой не му гледа клипчетата. Ти не се обажда. Така, сега ще ви покажем на Dalati5 старата му къща, където защо прибави там хората, където тя грифаха в акшена и аз не разбрах. Това му е тук и той така и така не иска ми да даде паролата си да му грабя честовете. Добре, нали ти ми дай твоята тогава? Ти нали ми я знаеш? Аз я промених. Не ти я знам. Не знаеш ми, ама си я промених аз. Боже господи, това зомби за колко трепе с хляб. Сега ми се... Това е грях. Това е грях, да. Знаете ли, сега тук що ми се обади Станислав? Ето го пак. Няма такива Ако искаш работи. вдигни. Аре, аз спирам клипчето, мога му звънна. Аре, това беше следващото клипче, ще правя различни работи. И да знаете, че си доста филм умекнал палец. Какъв съм умекнал палец, виж? Ти си умекнал палец, така. Ти си. Ден до вас. В кухнята ще бъда. Ще седа там половин час, ще вижте. Ще седа в кухнята и в половин час. Както ти вчера в моята къща. Значи вчера си говорим по скайпа с Dalati5 и той каза, че ще дойде у нас и влезе в хола на нашата къща и половин час сра. Дей се смя. Хубаво, това е... В гърне ли? Чашка.
В чашка сра, между другото, само това да кажа. А ти къде? Аз не знам, още не съм дошъл у вас. Мярела. Еми, хубаво, само си променя да не мога да летя, защото ми е тъпо като летя. И така, Напротив, яко ти е. не ми е яко. Ами тогава що винаги летиш? Еми, защото е по-лесно. Ама Original Minecraft is not летене. Добре, еми това мисля, че Дори не можеш да го съставиш цялото на английски. Цинди се обажда. Еми вече тръгна да летя. Това беше клипчето, хубаво, довиждане и до нови срещи.